Пепе, от апаратата ми дават знак, че имаме пряка връзка с изповедаването на Бай Брадър. Там има една страхотна фешън двойка, която е на път да стане много, ама изключително популярна, след като излезе от къщата на Бай Брадър. Време е да видим какво има за споделяне Зара. Василев, дали ще им се получат нещата, бе? Бай Брадър. Зара, кой от съквартиранчиче най-много ти допада? И ако да, защо? Най-много, като съм се споделяла така с Мел, ми е допадал Найден. Той за мен е най-романтичният, най-истинският. Истината ли казваш на Бай Брадър? Абсолютно Или истина. се ебаш? Не, аз казвам винаги истината. Най-ми харесва, когато Найден така се обърне към мен, като правиш ми тъпа п***, което значи, че иска да му обърна някакво внимание. Зара, огорчавал ли те съквартиранчинът ти Найден? Да, значи той винаги ми обещава да ми седне на лицето и да ми пръдне, обаче това ме кара да чакам. Според Бай Брадър, Да. Найден събира газови. Ма това ми е детската мечта. Аз винаги съм мечтала такова нещо да ми се случи и то е нещо като първата целувка. Просто много искам това да стане по най-хубавия начин, затова искам да го изчакам, когато на него му кефне, нали? Да. Според тебе Найден споделял ли ти, че има някаква проблемация? Зара, на Бай Брадър му и много интересно. Ще дадеш ли на Найден да си зарови кокълчето в твоята градинка или няма му дадеш? Това съм сигурна, че само Найден го е измислил. Сигурна съм. Аз от трети клас не съм се забавлявала така, както... Да, сега не си в трети клас, а си в изповедалата на Бай Брадър. Колко така е голяма твоята градинка? Има едно 6-7 декара? по-малко. Не съм сигурна, трябва да питам Мел. Да. А поливаш ли я често градинката? Мел каза, че не е нужно. Какъв разсъд имаш в градинката си? Това са някакви подвеждащи въпроси, нали? Така, мерси. Кажи нещо така на Бай Брадър. Ще стане ли нещо между вас с Найден или няма да стане? Според мен той много се двоуми. Мел каза, че е нужно време между нас така да се отложат тези скандали, защото ние напоследък много се караме. А така ще стане ли нещо между нас с тебе, Зара? Трябва да питам Мел. Аз няма кой да я питам, аз направо ще ти кажа, не се смей. Те зъби редовно ли ти падат, Зара? Бутни ги по-нагоре, ме устройва така. Ей така. Според тебе, кой от съквартиранчиче ще спечели? Мани ги тия зъби, които ти пречат. Всички заедно решихме, че и Мел, разбира се. Не знам кой ще спечели. Може би аз, не знам. Зара, защо ти викат хамстера? Имам много големи предни резци. Сега, Бай Брадър се интересува, ще стане ли нещо между нас с тебе или няма да стане? Може би ще се получи нещо. Обаче, ако Мел ми позволи, аз мога да изляза с Бай Брадър. Ако му се излиза на Бай Брадър с хамстер... Бай Брадър може да излиза с всякакви животинки. Сега, Идеално. Бай Брадър ще ти каже как ще се получат нещата между нас. Да? Първо ще ти пусна така едно меко осветление, след това така ще ти пусна една романтична музика в спалнята, а сега си махни съпчетата и сега кучето ще донесе ягоди и сметанка. Взима душ, Бай Брадър, и слиза. Ще почакам. Ще чакай, мъжта помоля да не заспиваш. Аз ще си махна по леверчето. Къпъл ли си са? Не, че спряха водата след обяд, обаче няма начин просто. Добре, остай малко се проветри. Ей, сега ще отворим вратата на изповедалника. Бай Брадър.